тази кандидатура? Имаме само една програма и тази програма е Алексей Петров, президент. На какви социални слоеве и групи разчитате? Кои ще гласуват за него? Значи ние не разделяме хората на социални групи. Това смятаме на едни хора, които са настроени по един и друг начин срещу това, което се случва в държавата последните 20 няколко години. Освен господин Петров, според вашия щаб, има ли други опозиционни кандидати в на тези избори срещу статуквото? Според мен всичките са. До един. Включително, срещу статуквото, включително и кандидатът на ГЕРБ. Защото ако не беше срещу статуквото, той щеше да е самия Бойко Борисов, претендент за президентството. Неясна ми е логиката. Логиката, че значи те искат всичките промяна. Всичките до един казват, че се отдалечават от партията, че не приемат партията, т.е. те не им харесват този начин, този модел. Това иронично ли го казват? Не, съвсем сериозно го говоря. А тогава господин Петров какъв кандидат се явява тогава? Каква е разликата тогава между него и другите кандидати? Разликата между него и другите кандидати е, че господин Петров е от А отбора. Всички други са от В отборите. От В? И от В отборите. Значи в ГЕРБ А отбора е Бойко Борисов. Б отбора са Цветанов и Дянков. Пленелив някакси е В отбора. В БСП същата история. Не е Сергей Станишев, който е А отбора. Не са Румен Петков или Румен Овчаров, които са В отбора. В отбора е един човек, който даже не е член на БСП. Тогава вие в качеството си на какъв внасяте документите тук? Аз съм в момента помощник да помогна на госпожа. Да. Какво знаете във вашия щаб за тъмното минало на Росен Плевнелиев? РЗС миналата седмица зададоха серия от изключително интересни въпроси. Вие какво знаете във вашия щаб за това? Ние не знаем нищо за никой от тъмното му минало, знаем само за светлото бъдеще. Това ли ще е единствения коментар? Да. Няма да се занимаваме с кирливи ризи и с такъв тип негативна или черен пиар.